направо към награждаването. Преди всичко ще дам отличието си, отличието на конкурса за зелена медия, но вече виждаме, че с годините медиите се активизират в посока устойчиви инициативи и това също много ме радва. Нека да видим тази година кои са отличените зелени медии. Първо ще поканя Code Health TV, които могат да получат своята награда. Много ви благодаря. Ние сме единствената здравна медия в България и един от основните акценти на нашата работа е да отразяваме именно такива кампании, които са насочени изцяло към зелените политики. Поздравления за всички вас, които сте тук в тази зала тази вечер, защото това, което правите, наистина е бъдещето и наистина е полезно за нас, като хора, които живеем на тази планета. Благодаря ви и благодаря на Надя за пореден път. Благодаря. До мен е Десислава Бушнакова, изпълнителният продуцент на Code Health TV и водещ на сутрешния блог Healthy Morning. Деси, здравей! Няма какво да лъжа зрителите, ние с теб седим бюро до бюро. Обаче държиш нещо много интересно в ръката си, зелена медия, Code Health TV от конкурса Най-зелените компании в България. Как стигнахме до тази награда? Ами, Алекс, какво да ти кажа, как стигнахме? Ти си един от хората, които не по-зле от мен знаеш как стигнахме до тук. Започнахме с една амбициозна идея, виновник за която е госпожа Мария Бонева, за което и благодаря много, Мария, че наистина ти хрумна тази идея и че ме покани да съм част от тази телевизия. И всичко започна. Започнахме с съвсем малък екип, който обаче се разрасна. В момента приключихме втория сезон на телевизията успешно. Нещата вървят към добро и както е очевидно и хората ни забелязват, защото ние като здравна телевизия, освен за здраве, обръщаме внимание на абсолютно всички теми, които са свързани с опазване на околна среда и с зелени политики, образование, книги, ако щеш, всичко, което е свързано с нас като хора, за да живеем по-добре на тази планета. И изключително съм щастлива, че екипът на B2B Media Group ни е забелязал и че ни даде това престижно отличие, което е първо за нашата телевизия и си пожелавам на теб и на целия екип от тук нататък да имаме още повече много и много такива отличия.